Здравейте, колеги музиканти, оркестри, приятели, колеги начинаещи любители. Здравей, колега, здравей, Яуре. И така, продължаваме с въпросите относно отзорите на песните. Продължаваме с една хороводна песен, всъщност, която се казва Петър Румяна думаше. И така, както в миналите уроци съм решил, нали, т.е. заедно сме го решили с колегата да променим така, що бъде малко по-различно да са освените. Т.е. ще има арпежи разни и така леко промени. Така, да се надявам, че ще допадне на колегата и на всички вас, които ще се възползват на тази уроци. Така, нека да започнем една демонстрация и след това ще разгледаме всичко бавничко. Разликата тук в хармоната, че единствено ще ти потребва на втория път да добавиш ми мажор към ла минор, след това до минор, ре мажор и сол мажор. Като цяло това е. В началото си имаш просто... Сега ще го изсвиря бавничко, за да сванеш, нали, за да разбереш за какво става въпрос. Нали, ще намаля малко. Така. Тоест имаш... Тук е вече само до мажор. Тоест до мажор, ла минор, ре мажор и сол. Нали? И след това, тук вече, сега това, което трябва да добавиш е ми мажор към ла минор, нали? За това. И тогава вече тук е до минор. Само че до минора може да го изсвириш с едно ла, да добавиш едно ла. Разбираш? Само че тук е разположението. Сола до ми минор. В този начин може да го свириш. Тогава ре мажор и сол мажор. Това е като цяло за хармонията. Така, сега нека да разгледаме отсвечето. Да махнем така ефектите. Само за момент. Ето за какво става въпрос. И сега. Първата част. С това трябва да го упражняваш, ще ти потребва тези 4 пръста. Мисля, че е ефектно, нали, да се сложа. Имаш едно ре, до диез, до и си. С четвърти започваш. Като на офтак, нали? Виж. Тоест, започваш на първо време, обаче тези 3 тона, до диез, до и си, се падат на офтак. Рето ти е, просто на първо време, но другите са. Така трябва да се получи. Така, до тук, нека да разгледаме до тук сега. След това, виждаш ли, след като извириш, после имаш до диез с 2 или 3. Ето. И тогава. След това, както виждаш, тук си има едно групето 2, така че няма да ти ги казвам орнамент, надявам се ти да ги разбереш и така също вие, колеги, просто ще го свиря много бавно. Виждаш, тук е групето. Не забравяй, че има и милизъм едно. Много внимателно ги изслушвай и трябва да ги видиш, нали? Аз пак така ще го изсвиря бавно и по няколко пъти. Още един път.
И така, продължаваме с следващото. И след това пресечен, нали? Ето виж. И тук пак по същия начин, само ще трябва да го извиниш и с четвъртия. По-лесно ще е. Виждаш ли? Трябва да добавиш и четвъртия тук. Тук само с тези първите три пръста, тази система. После. Сето, виждаш ли? Сега това
воен орден на Латуса за местане на 3-4 и тогава първи. А може да се останеш и на 3-4. До тук. Това беше предходното и сега. Може и с първи да сложиш, а може само да се оставиш на 3-4. Тоест, тук. Сито имаш Лизан 2. Виждаш? Имаш два варианта. Нали да завърши на първи или... И тогава... Нали? До тук сега. И последният елемент. Завърши така, а втория път. Това е разликата, когато го повториш цялото. И така, т.е. какво имаш да изсвириш тук? Един арпеж, нали? В до минор, обаче с голямата септима, не с малката, не с симул, а с сито. Ето. 3x3, тук се вървят. Като трайности. Триоли. Виждаш ли? И след това. Ето какво имаш да свириш тук. Виждаш, че прехвърлям първия, след четвъртия, нали? Стигам до рето. След това. Нищо особено тук нямам, орден с милизъм 1 и милизъм 1. Тука. И сега, тук с пети вече започваме това. От трето. От дото имаш до пето 2 с милизъм 1, както може да видиш. И от сито също. И като за първи път, когато трябва да го повториш, с втори, ето така започваш. Трябва да свириш този елемент. Вместо, когато трябва да повториш цялото, накрая ще свириш само. След това. За втория път. Тоест, цялото. Тук. Това, нали? За първи път повтаряш го цялото и накрая. Всичко си също, само накрая просто променяш, ей това. За накрая. Първият път е. Какво имаш да свириш? Втори, ето започваш сол. Сол, ла, първи. Втори пак сигмо и от сито милизъм 2. Сигмо, до и си. Нали? Тоест. Така трябва да се получи. Бавно. До тук. Бавничко. Последното. За първи път изсвирваш цялото от начало до края и втория път беше. Това си е края. И сега цялото. Това е.
И това е. Айде сега пан ще го изпира цялото и се надявам да сте го разбрали, колеги, и яво е също. Така. Всичко както трябва и най-вече Яволе. Просто знаеш как, спираш на пауза и всичко ще бъде както трябва. Окей, колеги, знаете как да подкрепите моят YouTube профил, YouTube канала, т.е. дайте палец нагоре, споделете с колеги и приятели, абонирайте се, които сте абонирали и разбира се, натиснете камбанката, за да не изтървете, нали, както на новите видеоуроци и видеоклипове. Окей, чао и до нови срещи!